знаем, че тук доста българи, Николай Гюров, Гена Димитрова, Райна Калабаеванска и да са тук на арена Ди Верона. Така, фонтанчето, малко по-нататък се намира скулптурата на Виктор Емануил. Това е краля, обединител на Италия. Построена след неговата смърт. Тук ще видите зелени такива покривала санници. Това е така наречено листа. По генетски на този регион означава големи камъни. Пълдарим на времето направо, да не се чакат хора тук, защото това било излезно просто книгата. По-късно е построена тази 325 година, 245 година е построена тази. И там се е построено това нещо на върху. И това е едно от любимите неща на хората от Верона да се разходят. След нея започва скъпата улица на Верона, Мадзини, надолу ако стените. Ако тръгнете по нея, ще стигнете до площад Ербе, който ние ще посетим с вас. Така. Сега, аз смятам да ви дам малко време да се направите снимки. Сега, арената по-също. Нека да минем пак по това нещо. Значи беше отворена. Сега не знам просто къде са работи. Кога ще се оправи сезона. Всякакъв кандидатура Мануел. И 20 където. Айде, погледнем малко нагоре. На тази екскурсия не ми върви. Айде, пак едно е.
Сега, който има желание, можем да преминем до другата страна и се връщаме, но без да се бавим и ще продължим. Ромео трябва да умре. Добре. Добре. Скок. Това иска да браво. Súbete ahí delante de una. Sтой. Петранки, стой. Петранке, задръж така. Петранки, ще се забука. Петранке. Прилича за съвременна болярка. Ами отдолу обаче. Не мога, но... Соня, скачай. Виси. Ja. Ходи към госпожа Гайдарова. Да, едно ясно. Give me one. Що не го каза по-рано? Вие много тънко е, Петя взема пет. Ти казах малко да бъргасам и мога да върша работата. Пишголовите гарагей. Как съм останали? Да, Там беше военно положение.
Божества. Значит, 12 это 6 самых божества. Колонна с работ, христианский работ, под 15 век, трябва да знаете, че под нас се намира Стария Римски ход. За Стария Римски ход няма Sorry. но, Стария търговски дом е с тази висока кула, която се казва кулата на Ленде. В Ванда. Ела мен да сме Малко която била на съвети, евентуално ако който е казато да ръчат във Варна, имаме способности на кула, там на времето да бъде дума надолу. Като и дълчите нагоре, нагоре е цял един. Където са прави барци, камоните от престъпите са бедали с същото нещо. Тук се изпълнявало, само че те са имали камбани, са били камбани за пожар, а колкото са. Има още един регли, няма камбана, която се пише, когато идва на пазар, когато идва прах. Тогава трябва да грабим определени място, която аз се изстрим, опазва. И отива се заложени с това место. Друго нещо, което ще ви направя. Това е фонтана тук на Веронската мъдрост. Значи, ние виждаме това е изпитана една скулптура от римската. Това е сложено там, тук така се е. Никой няма да има. Също така, това когато не мръзва тази стара, когато си пият по-много, трябва да не са малко по-напред красивите. Един съвременен проект, значи не съвременен, където барбарите не са много правили литературните се били, но там интересна стъпка е това ще ви направя. Ще ви направя впечатление също така. Една малка карата, така наречена скипа. Аз ви говорих вчера, че още евреите са имали живота, който се разнася. Нещо подобно изпълнява и тази това пара. Сега, колко ми е? 10 или 15? 11 и 15 край лъва.